Новините от Русе. Кметът Пламен Стоилов връчи почетна значка на големия български виолончелист Венцислав Николов, който ще изнесе концерт от 18 часа в зала Европа на доходно здание. Програмата е посветена на 90 години от рождението на Константин Илиев и 80 години от рождението на Васил Казанджиев. Талантливият русенец ще се представи пред русенската публика заедно с камерен ансамбъл Силуети, а входът е свободен. Утре от 17 часа в зала Свети Георги на община Русе ще се проведе обществено обсъждане във връзка с издигането на мемориал в чест на загиналите във войните за националното обединение на България. Организатор е Инициативния комитет за издигане на монумента и се поканват всички медии и граждани, които желаят да вземат участие в обсъждането. Зелената икономика и индустриалния бизнес е темата на първата конференция, организирана от Регионалния академичен център Русе. Офисът му бе открит официално снощи от председателя на президиума на Българската академия на науките, академик Стефан Воденичаров, председателя на парламентарната комисия по образование в Народното събрание професор Ваня Добрева, областния управител Венцислав Калчев, членове на ръководството на БАН и ректора на Русенския университет професор Христо Белоев. Центърът има за цел да свърже науката, образованието и бизнеса. Йомран Сеид от Техническия университет във Варна спечели турнира на русенските студенти по силов многобой Стронгмен 14. На второ място се класира Димитър Руменов от Електрофакултета на Русенския университет, а на трето Юмер Юмеров от Машинно-технологичния факултет. С нощи с тържествен концерт на сцената на Канев център чуждестранните студенти от Русенския университет отбелязаха традиционния си фестивал. Заместник областния управител Елян Карамехмедова уважи събитието, на което присъстваха и ректорът професор Христо Белоев и други ръководители от сферата на образованието. Фестивалът се провежда за 11-та поредна година под мотото «Заедно в различията си». Административният съд в Русе е домакин на двудневен семинар на тема «Искови производства по закона за отговорността на държавата и общините за вреди». Работната среща, която ще се проведе на 15 и 16 май, се организира от Административния съд в нашия град в рамките на програмата за регионални обучения на съдилищата и прокуратурите в страната на Националния институт на правосъдието. В семинара ще участват съдии от административните съдилища в цялата страна. Днес в Русенската художествена галерия ще бъдат връчени наградите от международния конкурс «Пролетно таинство» на библиотеката във Варшавския район Урсус, Полша. Номинираните русенци са от Професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия, от Националното училище по изкуствата професор Веселин Стоянов, от Училището за европейски езици и Основно училище Иван Вазов. 65 години от създаването си отбелязва Професионалната гимназия по транспорт. Събитието уважиха съместник областния управител Елян Карамехмедова, началникът на регионалния инспекторат по образование Димитър Райнов, началникът на отдел образование, младежки дейности и спорт в община Русе Сашо Щерев. За доброто настроение на всички се погрижиха децата от фолклорен ансамбъл Здравец и вокална група Слънце към Общинския детски център за култура и изкуство. Днес температурата ще достигне 21 градуса, утре минималната ще бъде 9, а максималната 17. Радио Русе.